Тук е Бургас, май хората ви там не са част. Като запея всеки втори казва пас, пас. Карам аз направо, ремитери, деди здраво. Всеки втори движи се с каруца. Римата ви майче нещо много куца, защото всеки втори друса. Да не вземе да предруса, после като палка черна да ви дърса. А сега ме чуйте много добре. Вие сте GGP големи овце, които ставате само за мезе. Аз съм доктор Снагъл и съм много нагъл. Много пъти съм падал и съм ставал. С този ритъм аз обичам да разбивам. Хора като вас не много да пребивам. С тези рими всички ще ви бия. Най-обичам биричката да си пия, защото с тая песен вашите хора аз ще скрия. Аз съм едно лошо момче, което рими като вас не обича да краде. Това е моята първа песен. И на вас GGP показвам, че не съм лесен, а бесен. Вие се мислите за зъби, но въпросите дали газът ви съби. Чудите се защо ви храня, защото май никой не ви се кланя.